хора, спечелих още един герой. Между другото, ето го. И сега ще играем с него. Пускаме се отново, защото първият път ще изключих видеото за малко. И сега ще включим от начало, хора. Спечели го, вижте. Сега ще влезем. С него ще играем. Разбира се. И ще видим, хора. Има втори епизод. Моля ви, абонирайте се за канала и се лайкнете за видеото, моля ви. И сега започваме да играем. Айде! Убиха да го се. За съжаление, този е по-силен. Yes! Go! Меч. Не знам защо съм се кръстил меч. Тя хора за едната на. Връщаме се в начало, защото има проблем. Започваме да играеме Brawl Stars. Да, хора, аз в момента съм на компютър. Аз казвам нещо. Сега ще го бият. Да, гол. Браво, бе, Виксел Уин беше. Айде, бихме ги, хора. Само да си направим скриншот, моля ви се.